трябва да седнем и да изгладим всички противоречия, защото не може Северна Македония и Албания да се бавят по пътя за Европейския съюз. Така че и вие, и ние да се готвиме за преговори на разума, не на емоциите, за да можем най-важното и за България, нашите съседи да са в Европейски съюз. Така че нашата геостратегическа цел е тази. Въпросът е да намерим политическа воля и вие, и ние, и да я свършим тази работа. Иначе следващите поколения няма да ни простят, че сме пропуснали тази голяма възможност. Аз смятам, че героите, които са си дали живота за свободата, не могат да са темата, която ни разделя. Защото тяхната съкровенна мечта е била да бъдем заедно. И си дали живота за това. Така че те трябва да са мост на приятелство, а не на мост на разделение. За да се врати и довербата в односите, работиме на состанок на Меѓувладината комисия. Договорът, който го подпишахме в 2017, предвидува еднаш годишно комисията да се сретне и да направи пресек на договорът. И би било добро, што порано тази комисия да се одржи. Го договорихме акцискиот план. Треба само и извештај от комисията за историски прашања, кои што го подготвуваат. Во моментот имаат некои технички разлики кои треба да ги усогласат. Наш интерес е што побрзо да се сретне комисијата, да кажеме толку направивме минатата година, толку ќе направиме следната година. Меѓутоа, очекуваме и од ваша страна и од наша комисија да можеме што побрзо да се усогласи и термин и содржина на таа комисија. Ако се врати довербата, мислам дека полесно ќе разговараме и за другите прашања за кои што имаме разлика.